Благодарим на Бога, мили брати и сестри, за чудото, което Бог прави отново и този ден сред нас, да имаме Неговото присъствие и Неговата любов. Благодарим за чудните песни, които пяхме заедно, за величието на Божията любов. Не знае колко от вас си спомнят какво говорихме преди две седмици. Това беше денът на благодарността. И в този ден на благодарността ние изтъкнахме най-важната истина, а именно, че този ден на благодарността не е през месец октомври само. Че този ден на благодарността е величието на Бога в сърцата ни всеки ден. Той не ни е създал от време на време да се спомняме за Него и да Му благодарим. И онова, което непрестанно ще повтарям, това е, което е било и се остава в сърцето на Бога, а именно: направете ми светилище, за да обитавам между вас. Думичката между беше за онези, които още не го познаваха, за израелския народ. Обаче за нас, за които Исус дойде, за да сключи нов завет, тази думичка между се замества с думичката в вас. Това е новият завет. Новият завет е много по-велик от старият. Бог, след като ни очиства сърцата с Неговата кръв, тези очистени сърца, Той желая да станат храм на Неговото присъствие и на Неговото величие. И затова, мили брати и сестри, благодарността не е плод на волята. Отново повтарям. Вие толкова сте залисани с този свят, че едва ли на някого му ще дойде на ума днеска от 3 до 5, че благодаря на Бога. Не можеш да сложиш час, в който да му благодариш, въпреки че това е добро. Ако ти не се събуждаш с величието на Бога в сърцето си, колкото и пастира да ти казва днеска от 8 без 20 до 8 часа ще му благодарим, ако цял ден си загубил, нищо не става. Мили брати и сестри, въпросът за благодарността е въпрос на живот и смърт. Защо казвам на живот и смърт? Защото ако ти си жив в Христа, твоето дишане и твоите думи са непрестанно благодарение и хваление на Бога. Не е достатъчно, както някои от вас правят, събудих се и ме благодариш, че днеска съм жив. Слава Богу, че днеска си жив. Въпросът е как ще прекараш този ден. Дали имаш това непрестанно благоухание на Божията любов в сърцето си. Благодарността е най-верният показател на това, дали имаме жива връзка с Исуса и дали Той живее в нашите сърца. Зная, че за някои това е трудно. Ако аз ви попитам вчера в събота, когато не бяхте на работа, кой от вас остави 5 минути само да благодари на Бога за изтеклата седмица?
И да си го наричаме това, няма да стане, казвам ви. Няма да стане, докато не поставим първото нещо на първо място. Кое е първото нещо на първо място? Къде е Исус? В умът ми или в сърцето ми? Мисля ли за Него или вярвам ли в Него? Или живея с Него? Така че благодарността не е в акт на волята. Благодарността е живот с Исуса, който виждаме непрестанната слава Божия и не можем да се откъснем от нея. Апостол Павел задава най-сериозният въпрос и той е: не познавате ли дали Христос живее във вас? Благодарността е плод само на пребъдващият в нас Христос. Освен това, ако някой се пита, защо аз не мога да благодаря? Благодарението започва от една тайна, наречена прощение на греховете. Нямам време да ви чета на колко десетки места в Словото Божие ние намираме именно това, което е в сърцето на Бога. Прощение на греховете, което означава начинът, по който аз се приближавам при вас и вие при мене, и когато вие ми позволите да ви простя всичките грехове, идвайки при кръста на Христа, тогава аз ще започна да живея в тебе. И сега, мили брати и сестри, ние стигаме до най-важната точка. Обикновено човек благодари за нещо, което е най-дълго и най-благословено. Например, добрите съпрузи и съпруги благодарят непрестанно, че 10 години, 20 години, 30 години, 40 години, 50 години сме семейство и колкото повече живеем, толкова повече хвалим Бога за това, че ми е дал такъв партньор. Невероятна благодарност. За най-дългото най-много се благодари. За най-скъпото най-много се благодари. И то не излиза от умът ни, от сърцето ни. И кое е онова, което стои като най-велико в сърцето ни, за да можем непрестанно да благодарим на Бога? Най-великото нещо, което не може да излезе от сърцето ни и което е извора на живота, е нашето прощение на греховете ни. Примирението ни с Бога, осиновяването ни от Бога и ставане невяста на Христа. И тук задавам един въпрос. Защо не си благодарен всеки ден? Защо? Защото не се събуждаш с мисълта, че си простен грешник и че името ти е записано в книгата на живота, и ако днес ти е последния ден, някой да може да каже, че днеска не ми е последния ден. Може ли някой да се дигне ръката и да каже, днеска не е моя последен ден. Аз имам да живея толкова си, толкова си още. Тогава, ако ти си истински простен грешник,
в мига, в който се събуждаш, ти виждаш себе си вечен. Ти се виждаш притежател на вечния живот. Защо? Защото Исус умря на кръста вместо тебе и вместо мене. Най-голямото ти богатство е, че ти си простен грешник чрез кръвта на Христа. И че в този момент Исус, живейки в тебе, Той е вечният живот. Не твоите дела и не моите дела. Не това, което може да направим на тая земя. Ние никога не може да заслужим прощение на греховете си, дори на един грех. Обаче, ако ние имаме Исуса Христа, тогава се радваме на вечния живот. Тогава. Обаче искам да се върна пак назад. Ти не можеш да се радваш на вечния живот, който Исус дойде да ти донесе и да ми донесе, ако ти нямаш реалната среща с Бога при кръста. Какво означава реалната среща? Не вяра, че Исус умира на кръста за тебе. А реална среща, където ти предаваш всичките си грехове до последно. Ти преживяваш това, което пише в 6 глава на Римляните. Ти си съразпнат с Христа. И след като си съразпнат с Христа, там апостола казва, ние знаем, че сме преминали от смърт в живот. Ние знаем. Не вярваме. Ние сме преживяли тая среща, в която нашето аз е умряло и е разпънато и сега вече живеем нов живот с Христа. Защото ако ние не сме умрели заедно с Христа, ние не можем да бъдем съвъзкресени с Него и да живеем в този вечен живот. И аз искам да задам един въпрос, който е най-същественият, а именно, кога, кой ден, коя дата, коя година ти си преживял срещата с Исуса на кръста и в този ден ти знаеш, че греховете ти са простени и оттам започва твоят духовен живот. Отново повтарям, не умствена вяра, че Исус дойде от небето на земята и умря на кръста. Не умствена вяра. Не, не и не, не. Имаш ли ден и час, в който Бог ти е простил греховете, за да влезе в тебе вечният живот? Да влезе Христос, Той е вечният живот. И тогава вече за тебе няма никаква разлика колко години ще живееш и какво става днеска с тебе. Тогава едва, мили брати и сестри, ще дойдем до това, което Бог казва в книгата на пророк Еремия. 30 глава, 19 стих казва: и от тях, т.е. от моите деца, които са новородени, простени грешници, и от тях ще изхожда благодарение и глас на онези, които се веселят. Когато ти се събуждаш, Бог очаква първият ти дъх да изхожда от тебе с благодарение, за да навлезе в тебе радостта на спасението. Ако ти нямаш тази радост на спасение, ти не можеш да благодариш. Запомнете, основата, извора на всяко благодарение е пълната ти увереност, че ти си простен грешник и имаш радостта на спасението, че днес, ако дойде краят,
ти отиваш във вечната слава Божия. Защо? Не защото вярваш, а защото Исус живее в тебе. Исус е тайната на твоето благодарение. Отново казвам, твоят ум не може да роди благодарение. Само присъствието на Исуса може да ти роди, не да роди, а постоянно да поддържа в тебе радостта на спасението. За друго, каквито и благословения да получаваме на тая земя, те са временни. Те отминават. Най-големата същност на нашето благодарение за това, че Исус дойде да умре вместо нас, за да живеем вечно с Него. И когато сме преживяли реално прощението на греховете си и помним деня и часа, в който ние сме преминали от смърт в живот, радостта на спасението не спира и не може да спре. Що това е най-великото нещо в нашия живот. Да имаш вечен живот. Не 1000 години, не 1 000 000 години, не 1 000 000 000 години, не, нашият ум не може да го проумее. Само когато Исус влезе в нас, ние преживяваме вечността. Не вечността след смъртта. Някой ако мисли, че тогава ще има вечен живот, той се лъжи, той няма да влезе там. Ако вечният живот сега не е вътре в тебе, т.е. Исус не е в тебе, защото Той е вечният живот. Той каза, който вярва в мене, има вечен живот. И аз отивам да ви приготвя място, където съм аз, да бъдете и вие с мене. Това е истината. Обаче ни се връщаме отново към въпроса за благодарението. Благодарението произхожда от радостта на спасението, че днес ти си готов за небето. За всички земни неща, колкото и да благодариш, както казах, те са временни радости. Единствената радост е вечният живот, който е в Христа Исуса. Не е илюзия. Не е мисъл аз като умра. Не. Въпросът е сега да живееш в този вечен живот. Тоест, сега да живеем с Исуса Христа. Затова именно Исус, когато се разговаря с учениците си, им каза, когато се върнаха при Него, и му казаха, че и бесовете му се покоряват и така нататък. Той им даде власт да вършат чудеса и знамения. Той не им каза, ей, ви вкусихте от най-важното нещо, власт. Власт над демоните, власт над болестите, власт. Това, което много хора копнеят да имат и това е хубаво. И Бог да дава повече власт на повече чада, но истинска власт, която да прославя Бога. Обаче Исус не влезе в тяхната, ако мога да кажа, малка радост. Това е малка радост, защото един ден ще изгонваш бесове, друг път няма да изгонваш. А Бог не иска ние да имаме временни неща. И затова Исус им каза, не се радвайте, че бесовете ви се покоряват, но радвайте се, че имената ви са записани в книгата на живота. Тоест, Исус искаше да каже, не всички ще имате духовни дарби. Не всички ще вършите чудеса и знамения. Не всички ще изгонвате бесове. Не всички ще изцелявате болести. Но най-голямата радост, която аз ви давам за всеки един човек, за стар и за млад, за учен и за прост, за жени и за мъже. Няма никаква разлика. Важното е едно, което, че твоето име, аз те предлагам нещо, което е невероятно вечно.
а именно вечен живот чрез прощение на греховете. И сега аз ви питам, защо нямате постоянна благодарност? Това, че ти нямаш постоянна благодарност от мига, в който си отвориш очите, до мига, в който ги затвориш, единствената причина е, че радостта на спасението с присъствието на Исуса Христа не е твоят живот. Твоят живот, както казва Исус, е мечтата на Бога с едно изречение. Аз във вас и вие в мене. Това е мечтата на Бога. Това е новият завет. Това е смисълът на новорождението. Ако ти само вярваш, че греховете ти са простени, защото Исус е умрял на кръста, а Исус го няма реален в тебе, ти не можеш да се радваш. Ти само си вярваш. И ти си един, ако мога да кажа, религиозен човек, който само си вярва. Вярата е пътя към Бога, но ние трябва да достигнем кръста. И там на кръста да получим най-великата милост Божия, а именно това, което Бог каза на Моисей, когато той го попита: покажи ми славата си. Покажи ми славата си. Ако ти вярваш в един Бог, който е пълен със слава и чието име е любов, той ще ни каже: аз съм Господ, много милостив, много жалостив, дълго търпелив, който прощавам хиляди беззакония, но не обезвинявам грешник. Аз съм Бог верен. Защо Бог казва много милостив, много жалостив, много, много, много? Защо? Защото тайната на Неговата любов е в прощение на греховете. Ако греховете ви са като море, ще станат бели като сняг. И както изток е далеч от запада, така аз отдалечих вашите прегрешения. Мили братко и сестро, ако ти нямаш този момент в твоя живот, когато Бог да се яви в славата си при тебе, при кръста на Христа, за да преживееш това, което е в сърцето на Бога и което Бог вижда като Негова слава. А Неговата слава е прощението на нашите грехове. Много милостив, дълготърпелив, благ, прощавам хиляди беззакония. Ако това не е в твоето сърце, ти не можеш да бъдеш благодарен. Защото за най-голямото не си благодарен. За какво друго? За какво друго можеш да благодариш на тая земя? Някои от вас стават и лягат и се хвалят с внучетата си. Слава Богу! Нека да са благословени всички внучета и всички деца. Обаче, това е само за малко. Утре тия внучета ще кажат: днеска ти дава да го целуваш, утре няма вече да ти дава. Утре ще кажеш: ти си стара, гледай си работата, аз не мога да си оставя от телефона, не ма закачай, аз имам какво да гледам на телефона. Тъй, че днескашната ти е радост, утре ще спре. Затова ви моля, мили брати и сестри, моля ви, помислете си, защо животът ни не е изпълнен с благодарност към Бога. Защото го няма избора.
От празното сърце не може да излезе благодарение. А празното сърце не е защото не си добър човек. Предполагам, че никой от вас сега не лъжи и не краде и не блудства. Въпросът не е дали сме в греха. Въпросът е дали Христос е в нас. Ако Той е в нас, ние няма да сме в греха. Но най-важното, което е, ние ще живеем в непрестанно поклонение на Бога и хваление на Бога. Веднъж, когато се молих, Исус ми каза тези думи. Ако моите люди знаеха колко съм благ, ако моите люди знаеха колко съм благ, те биха прекарали живота си в непрестанно ликуване. Ако този благ Бог всяка сутрин ние заставаме пред Него с многото Негови обещания и с Неговото реално присъствие, тогава, мили брати и сестри, животът ни ще бъде непрестанно ликуване. Тогава едва ще се изпълнят думите, които апостол Павел пише, а именно: за всичко благодарете, непрестанно се молете. Мили брати и сестри, живота с Христа е едно непрестанно благодарение. Ако това не беше възможно, апостол Павел не би могъл да пише на Ефесяните в 5 глава 20 стих тези думи: и като винаги. Думичката винаги значи винаги. По всяко време, всяка минута, всяка секунда. И като винаги благодарете. И тук има още една тайна, която е възможна само ако сме в Христа Исуса. И като винаги, първото нещо е винаги, т.е. по всяко време, благодарете. И след това другата тайна. За всичко. Нали е невъзможно това? За нас човеците е невъзможно, ако сме в състояние само на обикновено християнство. Тоест, религия на вяра, а не живот с Христа. За всичко. Знам, че ви е трудно да повярвате, защото не сте влязли в тази тайна Христос вътре в мене. Това е Неговото желание. Аз във вас. И ако това ни е приоритета на нашата вяра, да се замислим, да спрем и да кажем: чакай, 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 чакай. Аз не съм благодарен за всичко. Защо? Защото мисля по светски начин. Моят ум е все още ума на света. Само когато всичко е хубаво, тогава му благодаря. Обаче няма да се спираме на всичките онези случаи в Словото Божие, в които имаме благодарение, хваление и поклонение на Бога, без всички неща да са идеални в този свят. И така, на кого да благодарим? На Бога и Отца. Вижте, не казва само на Бога. Защото думичката Бог е много обширна. Много обширна. И някак си не можем
да схванем величието на Бога, затова апостол Павел потвърждава това и казва: на Бога и Отца. Какво значи Отец? Този, който ти е родил, който ти е дал живота, който те пази, който се грижи за тебе. Отец. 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 Но за да стане Бог твой баща, ти трябва да си преживял новорождението от свише. Тоест Бог да ти е родил в любовта си и в благодата си, и когато ти се събудиш сутрин, не да се чудиш на какъв Бог и къде е Той, за да му се помоля, а ти да се хвърлиш в обятия на твоят небесен баща. За всичко на Бога и Отца в името на нашият Господ Исус Христос. Вижте, нашата вяра е свързана с величието на Бога в Троицата. Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Обаче, как става така, че ние да благодарим на Бога Отца в името на нашия Господ Исус Христос? Ние виждаме, че нашата връзка винаги, това е Новия Завет, винаги минава през Исуса Христа. Никой не може да отиде при Отца, освен чрез Исуса Христа. Никой. А за да можеш да кажеш в името на нашия Господ Исус Христос, това означава Исус вече да е станал твой Господ. А за да стане твой Господ, ти трябва да си бил под кръста, за да му предадеш живота си. Господ означава Господар. Не означава само нещо, някакво именце там Господ. И когато ти имаш Исуса Христа в сърцето си, като Господ, на който си предал живота си, който ти е простил греховете, когато отиваме при Бога, ние не отиваме за това, че сме по-добри от другите и за това, че сме членове на Баптистката църква и сме най-святите и най-добрите. Ние не отиваме с такова име и с такова самочувствие. Ние отиваме заради този, който е направил всичко, за да ни направи, да ни даде достъп до Бога Отца. Тогава ние, в този момент, който ние благодарим на Бог Отец, в името на Исуса Христа, ние се изпълваме отново с Исусовото присъствие. Ти не можеш да благодариш на Бога без Исуса. Знам, че малко ви е трудно сега, защото повечето от вас сте свикнали направо да се обръщате към Бога, без да вземате със себе си Исус. Исус е цялата власт, цялата сила и цялото достоинство, в което име ние можем да пристъпим до Божият престол. Ние не можем сами. Исус трябва да бъде с нас и в нас, за да пристъпим към престола. Така че, мили брати и сестри, благодарността, която апостолът ни представя, а именно
За всичко да благодарим и всякога да благодарим в името на Исуса Христа означава, че Исус е центърът на моят живот и аз не мога да отида при Бога без това, което Исус е направил на кръста за мене. Не мога. Исус е този, който ме представя пред Бога. Не аз. Не аз. И затова именно, мили брати и сестри, апостол Павел в първата глава на първото послание към коринтяните, 1 Коринтянам, 1 глава, последният стих ни разкрива тази истина, а именно, а от него иска да каже от Бог Отец, а от него сте вие в Христа Исуса. Вижте, мили брати и сестри, Бог не може да благославя никой, който не е в Христа Исуса. Този нов завет, който Бог сключи с нас, е завет на живот в Христа Исуса. Затова говорим именно, имаш ли Исуса в сърцето си, ще бъдеш всеки ден благодарен. Защо? Защото имаш вечен живот. Бог не се занимава с временни благословения на земята само. Той иска да имаме изобилен живот тук на земята. Той каза, аз дойдох да ви дам живот изобилен. И той го изпълнява това. Обаче всичко това става с промиса и планът на Бог Отец, който казва, в момента, в който аз ви прощавам греховете, чрез жертвата на моя син, аз ви поставям в Христа Исуса. И когато ние, знам, че това е неразбираемо за мнозина, знае го това, обаче аз трябва да кажа истината. Аз трябва да кажа истината, че ние трябва да видим величието на Божията любов и величието на Исуса Христа в нашия живот. Ние трябва да видим какъв е планът на Бога. Планът на Бога е не едно мизерно християнство. Планът на Бога е едно тържествуващо преминаване през тази земя, за да може да стигнем славата Божия. И Бог ни поставя, Бог ни скрива в Христа Исуса. Ако вие можете да, като четете посланията на апостолите, да си извадите на една тетрадка само думичката в Него. В Него. В Него. В Него. Скрити в Него. Той ни поставя там. Бог няма друго по-сигурно място, освен любовта на Исуса и жертвата на Исуса. И затова Бог Отец в този нов завет, който сключи с нас на кръста на Исуса Христа, след като ние получим реално прощение на греховете. Отново повтарям думата реално, значи ти ставаш от молитва и никой на света не може да ти каже, че не си простен грешник. И никой на света не може да ти каже, ти нямаш вечен живот. Ти си изпълнен с невероятната радост на спасение и с невероятната любов към Бога Отца Исуса Христа. И така Бог ни поставя, след като ни прости греховете, ни поставя в Христа Исуса. И тогава какъв ще бъде нашия живот? Той става, Исус става за нас мъдрост от Бога и правда. Тогава ти се чувстваш праведен.
Тогава ти не си затурмозен, че аз съм слаб човек, се греша. Идва величието на Божията правда и на Божията мъдрост, с която започваш да живееш. И тогава става и другият процес. Твоето освещение. Отделението от света. Отделението от греха. Отделението от всичките мисли на този свят. Освещение означава отделяне само в присъствието на Бога. Но това става чрез Христа, където Бог ни е поставил в Христа Исуса. Освещение и след това и изкупление. Не можеш да вярваш, че ще влезеш в небето, ако Исус не е твоето изкупление. Ако Исус не те е изкупил на кръста със своята кръв и ти не си преживял тайната на новорождението отгоре, ти не можеш да благодариш на Бога всеки ден. Невъзможно е, защото твоето сърце е празно от Христа. Твоето може да е да си вярва. Обаче твоето сърце няма, не е препълнено с това, което е именно тайната от векове скрита, както казва апостол Павел, на мен е най-нищожният от всички апостоли се даде да провъзглася тайната Божия скрита за векове и поколения, а именно Христос вътре във вас. И така, разбрахме ли защо не можем да бъдем винаги благодарни и за всичко благодарни? Защо? Защото не живеем в тайната на новорождението. А тайната на новорождението е прощение на греховете и влизане на Исус да живее вътре в нашите сърца. И така аз ви моля, мили брати и сестри, моля ви, проверете собственият си живот. Достигнали ли сте до тази тайна Божия, която се нарича Нов Завет, в който Нов Завет ние получаваме прощение на греховете. Не вярваме в прощение, а получаваме прощение на греховете, чийто първи плод е безкрайната радост на спасение и благодарност на Бога за това, че е изпратил Своя Син да умре вместо нас. И след това, какво казва Словото Божие? И Бог ни поставя вътре в Христа Исуса. Той става нов живот, Той в нас и ние в Него. И тогава ние живеем и достигаме до това състояние, наречено ликуване. Постоянно ликуване за Божията любов и Божията милост и за този вечен живот, който ни е даден даром. Нека Бог да ни благослови. Мили и святи баща, благодаря ти. Благодаря ти, че твоето слово е толкова ясно, толкова конкретно, толкова величествено, толкова съвършено. Много те моля, Господи, много те моля, нито един да не заспи и да не може, Господи, да приеме величието на твоята прошка, величието на твоята жертва, величието на любовта на Бог Отец, който праща своя Син, за да умре вместо нас. Ти да казваш, Отче, своя Син. Исусе, ти идваш доброволно и се смиряваш, за да приемеш най-долното състояние на човека, унизен, бит и разпнат заради нашите грехове и беззакония. Всеки грях е наказан в Тебе, в Твоето тяло. И ние Те молим, Господи, не само да вярваме,
но да дойдем и да получим този изобилен живот от присъствието Ти вътре в нашите сърца. Дай ни да се видим скрити в Тебе, Исусе, за да може от събуждането ни до лягането ни да блика в нас една непрестанна радост на спасение за слава Твоя. Амин.